Приятели, чувате как върви въздух през отдушника. Ето, водомера в момента е спрян, защото крана е затворен. Сега отварям крана и виждам как водомера поудява. Това излиза през поплавъка на хидрофора ми. Ето сега затваряме крана и водомерът спира да върти. Реално вода не върви, върви въздух. Ето, отваряме крана и започва да се върти като луд. Затваряме крана, спира водомера. Ето, с какво налягане пускат вода, пускат въздух през ВиК системата и това е постоянно, всеки ден. За 2 дена 11 кубика вода.